Pusti ma da mina. Napravo mi sem se vzihal očiti. Kad čuje soundtrack na taj igra, mi stavljeno tako mnogo interesno. Dravić, hvala sam da je dobro došli v poredni epizod na Hell Neighbor sezon 2. Oficijalno taj igra релиз, ме релиз имаше някакъв апдейт на таа игра. Всеки ден като се пусна Steam, има апгрейд на, има паш на таа игра. Не знам какво оправят толкова много, но няма лошо нека да оправят, понеже играта е $30. Според мен не се струва $30. Както и да е. Защо му пуснал тук? Май предния път директно умрях, помня. Добре, отиваме. Да, последния път ма фан. А не, то пак като умреш, ще пуска от тук. Директно отиваме там на този втори етаж, само че отзадиш мина. И не си спомням много предния сезон като играх, какво трябваше да правя. Знам, че това го включихме, сега вече мога да ходя нататък. Което е добре. А то ме видя ли? Ой! Бум, даба! Бягай! Тук е отворено. Фак! Добро начало. Тя е в 50. Да знам. Чай да взема така. Такова, така. И там има нови неща. Видяхме, че... аз имам ключ, нямам ключ. Трябва тя да тук. Видяхме, че тук има нещо ново. Това преди го нямаше 100%. Ще ми трябва ключа. Ей. Ей. Кой е това е маняк? Там бяхме. Трябва да щупя тук сега нещо. Така да го... Ей, да го щупих. Искаме тук да вляза първо на, на горния етаж. Хай. Може ли да му оставиш на мира? Поне, поне махам капан след капан. Поне махам капан след капан. Това е най-важното. И той път ще мина по друго място. Къде отиваш, мой? Чух. Ела. А, така. Маха се бързо. И тези стаи тук, не помня кой имаш в тях. Това е банята. Това е банята. То си идва бързо. Тук отворих ли вратата преди път? Не, забравих да отворя. Кой думка? А, той е тук има път. Чакай, първо в тази стая. Първо тук имаш някакви работи, 100% съм сигурен. Тук имаш някакви работи, това е сигурно. Как ме видя, е? Както иде тук точно във вратата, в която не трябва да идваш, поне вече е свето. Една врата има, където искам да отида. И той всеки път, че е там, те ли? Ай да си имаме уважението. Приятел. И от тук нагоре мога да. Той е много бърка на играта, докато помня. Опа, кой киха по това време? Кихат някакви хора. Извънземни. Това сваляш така, не? Ами аз ако направя така, той не може да дойде сега тук при мене. Той не може да дойде при мене, така че чука наред. Тук да няма също нещо тайно. Не, нямаше нещо тайно. Единственото тайно нещо е там, където бяхме. Но от тук нататък не мога да премина. Яви, можеш ли ме видиш? Тоест не мога да дойде мисля при мен. Къде се? Не, не може да дойде при мен. Да, сигурно. Тук имаш столче, което трябва да бутна. Трябва да намеря жълтия ключ фактически. Тук на тераса също мога да отворя вратата. И се минава ето от там отгоре. Добре, чайте. Значи нататък не мога да продължа все още. А, чакай. Тук имаше също още едно нещо, не знам преди път дали го бутнах. Е там отсреща. Не знам дали го оцелих. Не помня дали го оцелих. Не, не мога да го отковам за сега. За сега няма да го бараме това. Не, тук, защо? Вау. Бягай, приятел. Не е фана. Сега тук е затворено. Ей! Смотан такъв. Ой. Видяхте ли къде беше? Стои има демни. Стои има демни. Още не сме започнали играта и стои има демни. Стои. Има демни. Тук нагоре. Бързо. Директно тук нагоре. Аха, да. Тук път, така. Оглеждаме се за неща. Махам този стол. Още няма. Махнахме два стола. Това е най-важното. Сега един махнат стол.
In your face. I, oj, oj. Dobre, ne mogu oni već. Махнах ми. Това не сме го такова ли обаче още. Окей, сега. Това на къде води? Това е тук на терасата. Това пък какво е? Това е ново е. Това е ново е. Уу, тази стая тук се спомням. Не! Паднах! Добре, само момента този като е там. Ай, те са му променили ли? Ей, ай, на тоя. А, скочи отгоре ли? Ай, преди не правиш такива неща, той е човек, бе. Ей, човек, спри се. Видяхте ли го, бе? Дай ми този така. Вече не мога гоня. Окей. Така, тук за нагоре знаем къде е пътя. Аха, тук имаше. Тук имаше много важни неща някакви. Не се сещам какви обаче бяха. Но имаше нещо сигурност. А, долу мога да отворя тук това още. Така, вече мога да минавам от тук. Напряко. Където нищо не става, защото нямаше смисъл да ждам така, но... Окей, ще отворим. Не дойде! Бягай! Нагоре бързо! О, там до среща. А, там беше това. Аха, да. Там горе беше това, приятели. Влакчето е ното. Ното влакче. Тук да не се търва нещо. Нито един ключ не съм намерил още. Тук имаше ключ. Ето го ключа. Трябва да спра един ток. Нещо къде е ключа. Бууу. Тая ръчка. Ще ми прави. Тъкъм бутон. От тока. Това да махне. Всички столи трябва да се махнат, за да мога да е таком. А едно е тъмно. Тук това може да го взема. Да го махна, не мога. Тая има бутон. Не е такъв обаче. Това бонг ли е? Те с бонга, не това, не това мога взема. Окей, тук има топки. И това на къде води? О, те са променили играта със сигурност. Аааа, вижте какво става сега. Трябва да спрем тока, за да вземем това. Трябваше да спрем тока по някакъв начин, за да вземем това, да, 100%. И после това падаш тук. Те са го променили обаче. Това преди беше другаде. Това преди беше в тази стая, то е тука. Е, тука беше в тази стая. Червения ключ е тук. Малко са променили пъзелите, което е добре. Разнообразие да има. Това тук е затворено. Що е затворено? Искам да погледна какво има. Не мога ли? Видяха, май. Тук са бутони някакви. Опа, здрасти. Ще пробвам да скоча от среща. Скочих. Бе, още в началото дедок до тука ли? Опа, това още не съм го отворял. Ще ми трябва това ли да махам дъски 100%. Да видим нагоре. И това също не работи още, да. О, къде скачих? Съвсем без дъска скачих тук. Някакви странни неща правя. Добре. Отворих нещо, но... А, това е стената с луна. Вей, преден път колко много време трябваше да от тази стена. Колко много епизоди. Сега колко съм бърз. Така, тук не мога да вляза. Тук май през дина само може да се влезе. Сега луната свети. Те си мисля. Там не мога още. Че да бе, тук дали няма нещо. Скрито нищо няма. Много тъпо, че е тъмно в момента. Тук няма абсолютно нищо. Ама абсолютно. Насам има нещо. Така.
Да, да, тук имаш нещо 100%. Да, да, тук долу се сещам. Е, от тук се качерихме, като пускахме един ток. То ще е. То ще е, но... Мисля, от тук да видим нагоре по стобата, какво е първо. А, но е тъмно е! Оф, тук е яко бокуц. Не мога да отворя. Така, едно махнах. Две махнах. Три махнах. Очи ли има? Искам да ги видя. Ето го, тук виждам го. Ха-ха! Yes, е. Маха се. Ой, финера! Финера! Маха се. Магаме всички бокуци на света тук, които има за махане. Още малко, още малко, още малко! Мога ли през това да видя? Така, тук, тук. Не, не. Не! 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 Добре. Ако взема това и бъсна с всичка сила, може и да стане. Е, ще стане. Как не да стане? Ей го. Ей го казах! Все по-силно и по-силно като блъскам, тя малко-малко се помръдва вратата. Ариде, ариде! Пусни ма да мина! Направо ми съм сълзиха очите. Ако скачам... Ето е така, чай, чай, сега ще правя. Така... Така и поставя това тук, така... Добре, що не ма мина? Не мога да мина, ако го фърлято е така отгоре. Виж колко е широка отворена вратата и не мога да мина. Мини! Yes, бе! Минахме, бе, махай се, бе. Фух, това беше интересно. Да разкарам и те от тук сега да ни пречат. Така, от тая страна, мисля, че бях от другата страна. Чай да цъкнем лампата, че направо ми писна. Добре, тази стая също се я спомням. Но не знам дали изобщо има нещо тук. Като нещо скрито или нещо такова. Навънка път. А, това е тук, където скатерим нагоре. Тук е затворена вратата. Все още не мога да минавам от тази страна. Има някакъв сейф. Абе, те цяло наново са направили този целият пъзел. 100%, защото е много различно. Имаме дартс, имаме... Такова, тук имаше май нещо, но като оръжие, дед мога да стрелям... А, това мога да скачам, бе? Дед мога да стрелям съседа. Почти съм 100% сигурен. Но както и да е, сега ще слезем от тук надолу. Къде има оцели тоя? Добре, е тук ще дойда сега в момента. Така, хоп. О, е тук трябва да е магнита, знаете ли тази работа? О, чадъра. Чадъра ми трябва мега много. Това е чупената стая. Тук, какво е това, някакъв глобус? Ха, много интересно. В този епизод, между другото, се развихме супер много. Ето като къмаш нещо. Стига се хвърля неща, дедак. Внимателно само, тук сме от предната страна. Тук сме това дед накача нагоре. Аз скипнах супер много пъзели по някакви странни начини. Какво става, брат? Чет? Ай, че е много тъмно и направо не издържам. Ако още един път хвърля това. Добре, а тук от ръкова? Тук нещо няма, тук се отвори вратата предния път. Един ключ не съм намерил още. Мисля, че трябва да спра тока. И да отида горе да взема... това.
Ай, тук нагоре също не съм бил. What? Това е ново. От кога той прави така, че да не може да се минава? Трябва чати, тук нагоре не съм бил. Нагоре бързо. Нагоре! Помня, че тук беше много гадно. Тук беше мега хипер гадно. Добре, добре, добре. Той път супер много неща свързахме. Така. Добре. Е, там горе също имаш и път, знам. Но преди всичко това, трябва да взема... А, това ще е ново. Скачам. Уу, това помните ли го е? Това ли го прескачах? А не, там е пъзел. Това трябва да го направя ледено отново по някакъв начин. Предния път не го направих, но... Ей, жолюл! Ще да падна. Ще да падна много кофти. Срещам, моля. Да скоча. Не. Какво има там? Ааа, по той мога да се катира. Чакай, чакай. Не. Така. Така. Не. А, ако взема една кутия, може да стане там пълно? Не, не също, не с контрола. Исках да видя какво има там, но явно не да стане. Има нещо за, за такова, но... Ай, Хюстън, може да скачиш там, не, няма стане. Това ми причикат нещо, което трябва да го заледя за да долу насам. И не знам там колко горе какво има, но за сега толкова. Също така мисля е тук да проверя. В този епизод главно си припомняме местата, където има интересни лудници да обирам. Ай, тук долу път, бе. Чакай. Тая врата също водя насам. Тук ще е затворено сега, не е затворено. Тук водя насам. О, променили са го супер много. Ай, верно това къде води първо. Да си взема обаче чадъра, да не взема да умра. Халё? Аха. Аха, добре. А тука на къде бихме могли да отидем? Сега е ден, така че... Ей! Сега е ден, така че мога да отида май там. Обаче паднах на много кофти място. Как иска да скоча тук. Трябва да е магнита, да е тук. Да, да е ето тук магнита трябва някъде. Магнита също ми трябва мега много. И тая врата трябва да отворя. Аз спомням как беше. Първо трябва да ги разкарам тези всичките неща от тук. Аре, стига бе, бро! Оу, долу трябваше да скоча. Видяхте ли пътя къде? Точно така, точно така, точно така. Окей, имам план. Имам план за действие. Играта върви много добре. Той епизод супер много неща направих. Нито един ключ не съм намерил. Това ще се промени. Това ще се промени и заедно ще намеря мега много ключове. Ще се промени и ще намеря мега много ключове. Ха. Това е тук долу. Това е от другата страна. Ай. Дяхте ли го това наглия? Това е много нагъл, бе. Аааа, пак мафана. Последен опит, хора, последен опит правим. Искам да отида там горе, където си мислех. Без да ма хване злодея. Не е много лесно. Защото трябва да падна и да махнем всички столови. Като примахнем всички столови, после става много по-лесно. Това е все още заключено от бекдора. Да, съм горе. Ще е заключено. Поне сега е свето вече. Поне на свето се вижда всичко много по-добре. Камера. А, бинокъл. Някакво запиене. Да, е това за да го взема. Добре, тук долу имаш път. Така. Искам да паднете тук долу. Happy birthday.
Happy birthday to the... Намерихме го. Дай ми го. Супер. Тогава път ще вземем първия ключ, който се намерят там. За сега това не ми трябва. Тук мога да спря тока. По-скоро да пусна тока. Да махна всички гнусни неща, които... А, ето го ключа за тази врата. Yes! Супер много неща свършихме. Добре, добре. Този епизод свършихме супер, хипер, мега, упер, дупер, супер, трипо много неща. Това пък кое? А, това е другия ток спрях. У, още една врата тук да махнем. А, ти не ми трябваш. Така. Готово. Така. Уху, хора, много напреднахме. Много напреднахме в играта. Трябва да се взема, е от тука. И ще ма стрес, каже. Трябва да се взема... Оп, и синия ключ. Синия ключ не помня за къде беше, но ще го разберем следващия епизод. Аз бях Люди, ако ви е харесал и този епизод на Hell Neighbor, в който свършихме мега много неща, аз съм много близо до превъртената на играта. Мисля, стручете лайк бутона и ми кажете в коментарите, кога да се пише следващия епизод. Чао, чао! И да не забравяйте, в зона има адски намаления. Просто щъркнете на линкчето долу в описанието ми, помните мега много! Чао!